Двоен вот и в Карловското село Войнягово, и там днес избирате депутати, но и кмет на селото на Балуташ. Благой Бекриев следи вота там, втора поредна неделя. Благо, към теб. Добър ден от Карловското село Войнягово. След като миналата неделя не успяха да изберат кмет, днес жителите на Войнягово гласуват 2-1. За кмет на населеното място и за национален парламент. До този час избирателната активност е над 20%. Но в Пловдив град избирателната активност е доста по-ниска. 6,3% от избирателите са отишли до урните. Днес е един от запомнящите се дни за най-младите, защото за първи път те в живота си ще могат да упражнят правото си на вот. В Пловдив това са 1567 момичета и момчета, които наскоро са навършили пълнолетие. За какво ще гласуват младите хора, вижте сега. Срещаме 18-годишните Цветина и Димитър на една от автобусните спирки в Пловдив. И двамата учат в езиковата гимназия Иван Вазов. И двамата днес ще гласуват за първи път. За мен ще бъде голяма привилегия и чест да подам своя вот. Защото по този начин може да подпомогнем демократичния процес. Не е задължение, но всички ние, тъй както имаме граждански права, така имаме и един граждански дълг. И двамата са на мнение, че е важно младите да гласуват. За да предотвратим процента на купения вот и да възпрепятстваме корупцията в държавата ни. Не харесват, че младите напускат България, че за всяко международно състезание се търсят спонсори, за да отидат, че талантливите не се подпомагат. Днес и двамата ще гласуват по различен начин. Той с хартия на бюлетина, защото смята, че така ще усети истинското вълнение от изборите, а тя на машина. Ами за това България да не стои на спирката на Европа, а да пътува и да се развива. Ще гласувам, за да се чувстваме по-сигурни и финансово, и социално, и за да не изпращаме младите на терминал 2. И двамата са решили да останат и да се развиват в България. Тя да стане психолог, а той лекар.